Здравейте! В близките дни времето ще остане с променлив характер. В Стара Загора температурите през деня ще достигат 20 градуса. Във вторник, освен слънчеви часове, ще има и заоблачавания, но вероятността да превали е малка. В сряда слабо ще се затопли, в четвъртък ще е по-често слънчево. В петък след обяд ще се развива купеста облачност, но валежи са малко вероятни. През нощта на югоизточната половина от страната ще има по-интензивни валежи с гръмотевици, на места са възможни градушки. До сутринта явленията ще спрат. Сутрешните температури ще са между 5 и 10 градуса. От запад облачността временно ще се разкъсва и намалява. След обяд, главно над планинските райони, ще се развива купеста дъждовна облачност и ще превалява дъжд. Максималните стойности в повечето места ще достигат от 16 до 21 градуса. Такова време ни очаква. Успешна седмица!